грешките, грешките често ли ги правя? И те обичам и те мразя, вещите, дрешките сега ги паля. И аз мръсно ще играя, смешките, вещите наизуст ги зная. Но пак усмихваш се накрая, женските, резките няма да ги трая. Ще те тримоза и в рая, току ще писна ми от твоите шеги. Много се вълнува! Много се вълнува! Пама сме вече и си търсим. Какво да видя? О, ма това е от тия... Не, ма е там, или? Не. Пристигнахме в Палма, уау, каква красива уличка. И си търсим Airbnb-то в момента. Кипи от живот и настроение. И слънцето. Слънцето! Да запазвам ли ресторант, или? Това е моят влог от Палма де Майорка. Пристигнахме днес и сме тук за колко 3-4 дни. Много голяма компания сме, 12 човека, приятели. Така че мисля, че ще си изкараме страхотно. Всички естествено сме в много приповдигнато настроение. Настанихме се по Airbnb-тата, защото сме се пръснали на различни места толкова много хора. Това тук е нашето Airbnb, сега ще ви го покажа. Той е много мъничко, но много сладко и на много хубава локация. Точно в центъра сме. Пътувайки насам успяхме така да хвърлим по един бърз поглед, да видим гордо къде се намираме и какво има около нас. И всичко изглежда невероятно красиво, просто така доста яко изглежда всичко тук. Така че следващите няколко дни ще бъдем заедно, тук във влогът ми ще обикаляме по цял ден. Не знам, ще видим как ще развият тези дни, защото знаете, когато пък сме повече хора, е малко трудно всички да сме на едно мнение и да искаме да правим едни и същи неща. Чакайте, че се седя тук пред тази врата, но ето това е апартаментчето. Ние естествено вече сме го поразхвърляли. Но това е така, защото бързахме да се настаним, да се преоблечем и да излезем. Така че така или иначе вече всички ме чакат. Отиваме някъде да хапнем, аз умирам от глад, полета беше страхотен. Въобще всичко се развива до тук по най-хубавия начин и дано да ни предстоят едни много хубави дни. Вярвам, че ще е така. Отиваме сега на разузнаване. Събота е, животът кипи, има страшно много хора по улиците. Така че няма какво да се бавим повече, ами направо да тръгваме. Правя една бърза обиколка. Ето ме мен. С тази рокля ще изляза днес. Тук разпънахме едното диванче, за да спи нашият приятел, с който сме заедно в това Airbnb. Тук има спалня, кухничка и баня. Много е приятно, не ни трябва нищо повече от това. И най-важното е, че локацията е много добра, точно в центъра, така че слизаме надолу. Ето е гледката. Толкова е голямо, че не мога да го хвана в един, как се казва, кадър, бек, бахтив. Не знам как се казва, но е много голямо впечатляващо. И долу е морето и пристанище. Истината е, че въобще не знам какво снимах. Аз се прибрах вече в стаята. Пак съм първата прибрала се. И по-скоро реших, че искам да се прибера и да се наспя за утре. Я да видя, мога ли да си оставя така телефона. Но по-скоро аз искам да си легна. Трудно ми е да превключа веднага в този парти мут. Един часа през нощта минава вече и аз наистина предпочитам да си легна и утре да съм свежа, да имам сила и енергия за обикаляне през деня. Аз съм си наистина много дневна птица, а не нощна. И предпочитам да си лягам рано, да ставам рано. Беше много забавно, даже беше толкова приятно, забавно и
така превъзбудено, че честно казано май въобще забравих и да снимам. Въобще не си спомням какво снимам, но днес като за първи ден с толкова много хора, беше малко лудница, всеки даваше различни идеи, всеки тръгваше в някаква различна посока и през цялото време се догонвахме общо взето. Затова много-много не можах май да снимам. Но така или иначе, утре целият ден е пред нас и ще снимам доста. И сега отивам да се мия и да си лягам. Ето това е нашата уличка. Моята коя? Моята обича е лукада. Ето, закуска за дълго вървение след това. А, това е видео. Да, е тоя влог, само някакъв скучнярщина. Ето тук просто може да ходиш, да гледаш яхтите и да се мечтаеш. Да можеш и да имаш една такава яхта, с която да обикаляш. Просто са невероятни. Обожавам водата, обожавам морето. Айде, свърши за влога. Ето за влога. Айде, кожнеш, кожнеш на умно. Това е Ларамбо, която я има и в Барселона. И... Кой е по-челен? Вижте моите челен. Павло. Явно Ларамбо има много градове в Испания. Стига вече с тота влог. Айде. Абе. Ето тук идваме в някаква друга част на града, в която до сега не бяхме идвали. И търсим ресторант, в който отиваме на вечеряме, но е много красиво. Ето тук сега ще си закусваме на заведенията под нас. Аз вече се закусвам. Се оказа, че нашето Airbnb е на най-хубавото място, където е сборната точка на всички. Закусваме тук. Не, може ли да ги... Към плажа. Към кое? Към плажа. Ето ги дрите го. Това пак се отират, брат. Помахайте на влога, бе. Так не знаят сила в кината. Ето това е Палма Нова бич. Но пък няма барче, на което да се наснимем да пием котели. Има ресторанти. И затова вървим на там, където виждаме, че има друг плаж. Се надяваме там да е малко по-парти. Настроен плажа, но пък виждате когато колко е класно, синьо, чисто, страхотно. Абе, не чуваш ли българска реч? Българска реч, май чулки някъде, да? Българи! Здравейте! Здравейте! Къде сте бе? Отелхове. Имахме страхотен ден на плаж и сега отиваме да вечеряме последна вечер. Петно, чакай сега подръжни поръчка, забравяй капа си, ама това е било. Защо? Искате, аз нямам спира. Аз също. Правим последна разходка и утре се тръгваме, но ето тук за мен е най-голямото красота. Казвам, че
казвам чао на апартаментът ни в Палма. Оказа се страхотно попадение това Airbnb, защото е точно в центъра и бяхме много близо до всички хубави места, на които искахме да ходим. Прекарахме се едни страхотни дни тук, ще станат много хубави спомени с голямата компания приятели, с хубави преживявания, красиви гледки, с хубавата храна, много смях. Изобщо беше страхотно. Прибирам се в София, заредена с нови така сили. Прибирам се в София с тен, но и с много така хубави емоции. Чувствам се презаредена, нямам търпение вече да си види, да си гушна нито. Липсва ми, честно казано, взели сме подарче. И така, след като кацнем, директно отиваме да си я вземем от градинката. Слизам надолу, защото ме чакат, да закусваме набързо и тръгваме към летището. Павка, ти какво е това? Хубава салата.